Здравейте! Това е четвъртото от серията видеа, посветени на маркетинга и рекламата в Румъния. След продажбеното обслужване на клиенти и поддръжката все още се развиват сред румънските фирми. Поради това румънските потребители са все по-чувствителни към качеството на следпродажбените услуги при решенията си за покупка. Американските фирми обикновено имат предимство в тази област, но местните партньори могат да се окажат слаба връзка, която вреди на възприемането на марката. Американските компании трябва да са подготвени да работят в тясно сътрудничество с местни партньори, дистрибутори и такива с добавена стойност, да обучават, сертифицират, за да им помагат да развият своите възможности за обслужване и поддръжка. Съзнавайки на съответствията между държавите членки на Европейския съюз в етикетирането на продуктите и използването на езика, правната гаранция и отговорността, Европейския съюз стартира няколко инициативи, насочени към хармонизиране на националното законодателство. Доставчиците в и извън Европейския съюз трябва да са наясно с съществуващото и предстоящото законодателство, засягащо продажбите, обслужването и поддръжката на клиенти. Каква е отговорността за продуктите? Съгласно директива от 1985 година относно отговорността за дефектни продукти, изменена през 1999 година, производителят е отговорен за щети, причинени от дефект в неговия продукт. Жертвата трябва да докаже наличието на дефекти и причинно-следствената връзка между дефекта и нараняването, телесно или материално. Намаление на отговорността на производителя се предоставя в случай на небрежност от страна на жертвата. Какви са изискванията за безопасността на продуктите? Общата директива за безопасност на продуктите от 1992 година въвежда общо изискване за безопасност на ниво Европейски съюз, за да се гарантира, че производителите пускат на пазара само безопасни продукти. Той е ревизиран през 2001 година, за да включва следното задължение за производителя и дистрибутора да и уведоми комисията в случай на проблем с даден продукт, плюс да даде разпоредби за неговото изтегляне, създаване на европейска мрежа за безопасност на продуктите, забрана на износ на продукти за трети страни, които не се считат за безопасни в Европейския съюз. Това законодателство все още в процес на преглед. Съгласно директивата от 1999 година относно продажбата на потребителски стоки и свързаните с тях гаранции, професионалните продавачи са длъжни да предоставят минимум 2 години гаранция за всички потребителски стоки, продавани на потребители физически лица, действащи за цели извън тяхната търговия, бизнес или професия, тъй като определени от директивата са и средствата за правна защита, достъпни за потребителите в случай на неспазване. Това са ремонт, замяна, намаление на цената, разваляне на договора за продажба. Като цяло няма абсолютни ограничения по отношение на продажби на продукти и услуги, примерно от САЩ в Румъния. Приложимото законодателство обаче предоставя специфични изисквания за производството, вноса, търговията, продажбата и доставката на определени продукти и услуги в страната. Чуждестранните юридически и физически лица може да се нуждаят от получаване на специфични разрешения, лицензи, разрешителни, потвърждения, одобрения и да създадат местни европейски дъщерни дружества. Някои примери са примерно фармацевтичните продукти, които могат да се внасят и продават в Румъния, само ако са разрешени за търговия в страната и цената им одобрена от Румънското министерство на здравеопазването. Медицински изделия могат да бъдат пуснати на румънския пазар, само ако носят маркировката CE. Хранителните добавки трябва да бъдат уведомени и одобрени от местните регулаторни органи, за да се търгуват в Румъния. Вносът и продажбата на огнестрелни оръжия, боеприпаси и експлозиви са предмет на специални лицензии и разрешения. Транспортните, телекомуникационните и аудиовизуалните услуги подлежат на лицензиране в Румъния. Търговията с ядрени продукти има специфичен правен режим и изисква задължителни разрешения. Търговията, доставката, разпределението, преносът и производството на енергия обикновено изискват специални разрешения и физическо присъствие в Румъния, чрез дъщерно дружество, клон или офис.
за финансови услуги, дейността на капиталовия пазар, плащания и институции за електронни пари, юридическото лице трябва да получи специални разрешения и да има дъщерно дружество, разположено в Румъния или друга държава, членка на Европейския съюз. И така, скъпи мои приятели, на моя YouTube канал Немците на професор Кръстев аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!